Everybody. Здравейте всички! Hello, everybody. Здравейте всички! Yeah, I expect всем привет. Всем привет! I was waiting for you to say всем Да, это привет я, это мы. На руски. Да, Это това нас. съм аз, това сме Today ние. we have reached Днеска the second ние half of ще the course стигнахме до about втората половина от future курса lives or past and за future lives, минали и future бъдещи fields. животи. И And обикновено още ще го we are наричаме. coming closer to Така. very И ние sexy topics. се наближаваме близо до един много секси тема. Somewhere there is a double entering of the sound. Някъде имаше ехо в звука. So, Така. Forgot what I was saying. Забравих So какво the казвах. trash. Yeah, we reached the second half, unfortunately, my Забравих love. какво казахме. You will Казвах. be absent tomorrow when we will За look into the съжаление, next part. Yeah. мой любов, моя Yeah, I've got to go ти work. няма да си Yeah. тук, когато It's ще okay. стигнем Oh, sorry. най-хубавата част. Да, ще ходя на Okay, работа. so О, let's извинявай. do a short meditation in the beginning. Нека да направим къса So медитация we в not to началото, lose our great не, seeds, за да because не we still have изгубиме lots of them. хубавите And I семена, have two защото classes like ние that. използваме много от тях, It is close to дори the eyes. само като присъстваме на тези Take the учения. meditation posture, Затворете очи, if you застанете can. в поза на медитация, ако можете. And do several exhales, И inhales направете in няколко order to вдишвания и calm издишвания, down and за да се успокоите. come completely to the here and now. И за да дойдете в момента сега и тук. And let's think about the place Нека да where we помислим are. за мястото, в което сме. This is ACI-4. Това е ACI-4. Some of you did Някои от already the вас previous three courses or вече са направили some other предишните courses три as well. курса или може би още някои други курсове. There are new people. Има нови хора. And think about И one thing помислете that за едно attracted нещо, you което to these teachings. ви привлече в тези учения. Why do you think these teachings can help you? Защо си мислите, че тези учения могат да ви помогнат? And remember three things that И we actually спомнете want си to трите неща, prove които in this course. ние всъщност искаме да докажем в този курс. One thing is that Едното е, че it is possible that възможно attitude е that an enlightened being да се or докаже, you че е can say просветено същество an omniscient being или can exist. всезнаещо същество може да съществува. Second thing that the Второто state е, with no suffering че or състояние без nirvana страдание, exists. като нирвана, съществува. And third thing that И the третото, path че to миналото, reach nirvana а and omniscience пътеката да стигнеш exists. до нирвана и до всезнание, съществува.
And make a wish that И listening направете to these желание, teachings and doing the намерение, practice че като and слушате working on тези small учения, да правите домашни would help you to медитациите, доброволни, но да помагате тук, the ще ви помагат да разбирате topics discussed in this course and темите, които се how can обсъждат I в be a този happier курс human being with your и да помогнат на knowledge. всички живи същества с вашето знание. Go back to your breathing, open Върнете your се към eyes. дишането си, отворете That's my очи. skillful mean to replace the prayer with the meditation. Това е което аз правя, замествам молитвата с медитация. You want to say something? Искаш ли да кажеш нещо? I like your outfit, it looks great. Аз харесвам как изглеждаш, много добре изглеждаш. Yeah, it's one of the Да, това е един от really interesting things много интересните неща about this whole worldview is за why did цялото people това come to it? Why did they think it's going to виждане на help them? света, защо на хората ще им помогне, как. И ние вече говорихме за това тази сутрин, което е доказателство за първата причина, защо хората идват на тези учения, защото те обичат страданието. И наистина, това е една от основните причини, защо хората идват. Това е за първи път, когато чувате някой да бъде честен и да ви дава дълбоки знания за тези условия. Опитай се да кажеш на американец, че яденето е страдание, или то украинците, или французите като оля. Кажете и на французите, че яденето е страдание. А французите могат да погледнат американската храна и да кажат: о, страдание. Да, разбирам, че за тях страданието, яденето е страдание. Но нашата храна, която имаме във Франция, е много хубава. Опитайте се, мога да кажа, опитай се малко по-добре следващия път. We're not going to take the time to go Ние through it няма all. да отнемаме повече време да говорим за това повече, всичките причини, защо яденето е страдание. Очевидно трябва да живеете и затова се храните. Гешела го попита ли, не обичаш ли да ядеш? Той казва, аз не обичам да акам. И това е същността на въпроса. Всичкото тук е нечисто. Има нещо нечисто дори в нещата, които се наслаждаваме. Дори да не водят директно към това, което е много дълбоко осъзнание. Да, аз за първи път, когато чух всичко е страдание, моята реакция беше: не, не всичко. Аз имам хубави моменти, но после, когато чуеш защо, и ти разбираш, че ще изгубиш всички хора, които обичаш, и всички неща, които обичаш. Всеки един човек, който обичаш, ще изгубиш. И аз тогава се съгласих: да, това е страдание. И като го изучавате, ще разберете, че отива много по-дълбоко описанието на страданието. И на мен ми отне много години, за да го разбера и да го приема. И дори съм сигурен, че някои части от мене още не са го възприели напълно. И защо се карахме тази сутрин? Защото 90% от нашето каране е заради дарма, заради ученията. Аз знам, че не трябва да споря с него, но все още аз го правя.
Но да е добре. Защото ние, когато спориме, ние искаме да научиме нещо ново. И понякога, когато имам несъгласие с нея, означава, че нещо съм пропуснал. Нещо, което има причина защо. Има причина защо тези неща са тук, дори аз да не ги виждам. Ние се спорихме, защото Бил намери още една причина да дойде в тези учения и аз страдах и затова дойдох. А Бил каза, че той не е страдал. Той не знаел, че страда. Той се интересувал в изучаването на пустотата. Аз ще кажа, че първото, което ме привлече, беше пустотата. И жената, която познавах, имаше опит в да умре и да се върне от смъртта. И аз казах, добре, какво ще правим с това? Ако моето съзнание продължава, дори когато моето тяло умира, затова е този курс, който изучаваме сега. И аз имах приятел, който каза, че тя е умряла и после се е върнала. И аз казах, а как да го приемам това? Ако това наистина е вярно, това е много голяма, огромна информация. Какво правиш с живота си, ако това е вярно? Да, и много, може би някои от вас имат други опити. Някои хора имат много добри идеи за познание за миналите си им животи. Аз познавам такива хора и те просто не знаят какво да правят с тези спомени, които те знаят, че не са се случили в този живот и те не знаят какво да ги правят. Или те имат просто странни случки, например, да бъдат напълно здрави психически, но да чуват гласове. Има такива опити. И ние говорихме за университета в Вирджиния, което сега има цял отдел, академичен отдел, който изучава тези неща. И ние говориме бавно. Добре, ще продължаваме. Дори вие да сте дошли, някои от вас са дошли да търсят учители, които е странно в западната култура. Някои от вас са търсили учител. Каквато и да е била вашата път, и сега чух една дама, която е тук и слуша този курс, тя е чула някакъв глас и дори не видяла кой говори. И тя казва, това звучи интересно, аз искам да науча повече за този човек. Какъвто и да е вашия път, аз щях да изгубя моята работа, когато намерих гласа на Геше Майко. Обикновено първото нещо е, когато чуеш някой да обучава за страданието, четирите истини и какво страданието наистина е. Това е пряко страдание или ще изгубиш това, което обичаш, или в някой момент може да получиш първото или второто. И за първи път, когато направите този вход, сега някой говори за нещо, което наистина ми трябва. Да. И искаш да говориш нещо. Да, страдание или пустотата? Или пустота? Това е за което идват хората обикновено. И сега ще говорим за
Скажи да говорим за класа. Напреко. Аз сега се опитвам да покажа слайдовете. Да, сега ние може да започнем с класа. Само исках да го направя ясно, че има причина защо ние говорим за всички тези неща. И причината е, ние доказваме. Кажете ми дали виждате слайдовете. Е, да. Аз разбрах как да шервам моя екран. И причината е, че хората не могат да продължават дълго само просто с вяра. Те трябва да имат нещо по основателно доказателство за, че имат минали, че пътя, който ще поемат от сега нататък е правилен. И това е защото ние искаме да докажем за Буда, Нирвана и пътя. И затова мастер Дигнага и после мастер Дхармакирти, те спорят с другите неща. Хора, които казват, не, не е възможно това. И на мен ми отне 10 години, защото това беше курса, на който аз започнах да уча с Питър Мьортер в 2014. И аз не бях разбирах логиката на курсовете, които Геше Майкъл преподаваше. Да, малко е, доста, може да е малко сложно този курс, но има други идеи са по-лесни. Например, че любовта е желанието да видиш някой друг щастлив. И ние ще говорим за любов също в този клас и за съчувствие, състрадание и разликата между тях. И затова мастер Дигнага и мастер Дхармакирти спорят с другите хора и се опитват да докажат, че са прави, като казват, че всичко е създадено от някой, който е всеможещ, всемогъщо същество, което никой не го е създал, но той е създал всичко останало. Нива на реалността, какво означава да бъдеш много правилен, защото ако някой е много правилен, ти научи нещо, тогава може да му вярвате. И сега стигаме до нещо. Много години аз гледах този клас и казвах, о, този е много странен клас. И сега като започнем да го учиме и ще видите как Геше Малкой, той просто показва древните текстове и когато минете по всичкия подред и ще си помислите, не трябва ли да бъде обратния ред на тези неща, изглежда странно. Но ние свършихме с мастер Дигнага, който се покланя за. Аз се покланям пред човека, който има четирите качества на Буда. Аз мога да видя. Трябва ли да смените слайда? Да. Аз не стигнах още до първия въпрос, това е добре. Значи той каза, аз се покланям на същество, което има тези пет качества на Буда. И какви са те? Да са защитник, който е отишъл в светлината, който иска да помогне на
всички същества and who have turned into a и person with който се valid е perception. So превърнал basically, в we prove същество с валидно why he възприятие. has Ние he's a доказваме Tamakiabo, a person защо who's той е totally correct, Чемя Кьябо, who's човек, който always е right and абсолютно correct. правилен. And well, and you got to stop there, right? И тогава трябва да спреш. The person who's always right. Човек, който, същество, I което е spent винаги there are право. Кои са те? Ние, ние търсихме. Аз не го виждам такова същество. Ти вече ме изгуби. Аха. Ще чакам следващия клас. Добре. So what is the point, Mona? И It's a какво е? hard thing for people to accept, right? Е, това е много трудно на хората Exactly. This is why we да spend приемат. already how many classes? Like three or four. Да, Yeah. точно On за this това вече subject. Yeah. направихме Like 3-4 how урока на many този people have a предмет. person who is totally Има correct, ли да, right? може Yeah. ли да I има mean човек, който е that's a абсолютно big прав? complaint Това about Christianity. е You know, like защо хората не вярват в where is this loving God that can християнството. protect me? You Кое е know, този, well, къде е where is този it? You know, обичащ Бог, който ще ме why did they защити? and I'm gonna I'm gonna say Защо? this politely, why did they create this world? Защо те създадоха този свят? So И ще го кажа много yeah, that внимателно. was we just watched a political debate recently, Ние сега гледахме and there was a политически brilliant pause дебат where в the Америка. unspoken word was left. И там имаше Sorry, много so паузи и думите, които не бяха So we казани, start off with имаше the смях. reasoning of the protector. И сега And okay, so then започваме you с have to be a причините за protector, but if I'm suffering, защитника. how do they protect it? Но ако аз продължавам да And страдам, let's какво go one by защитавате? one, like И нека да carefully, минем because едно по едно, много внимателно, защото аз. I probably I will make a spoiler. Bill will argue today with Защото everything because we have Бил discussed ще it. It will be most обсъжда interesting for you. And to с be honest, мене, it will be, you know, fair. защото решихме, че това Everybody ще has бъде these интересно за другите, doubts защото about this и аз classes they ние sit, решихме or така да го is направим, extremely защото всеки човек има rich съмнения in и този курс ACA questions that it 4 е will много go for пълен years, с subtle and въпроси, които still ще digest in your останат head, с right? вас Why did години he say след so? това I mean, и ще like продължават да се чудите защо subconsciously го е казал това believe в or този курс. at И some аз level на подсъзнателно I ниво can tell that this is аз something мога да correct, кажа, че това but е my вярно, mind но really моя ум fights it, right? се And бори с това I do разбиране. not Аз не мога draw да the last logical, you know, like chains, направя connect it up like with логически thinking line to заключения, prove that за the да го past really докажа. exists. Да, миналото Buddhas наистина or what we съществува. call Буда, in omniscient beings, right? People всезнаещо call същество, exist or Tamakiabo, съществува. people who are totally correct, Nirvana exist. Хората, които са So абсолютно правилни, don't worry, нирвана. it Не се probably will take a притеснявайте. couple years. Сигурно ще ви отнеме няколко And години. maybe when you will teach it, Може then би, you will когато get вие ще some го учите, breaks тогава maybe вие about ще that. But hopefully as we go through this, разберете. we'll Но give се you something надяваме, to hold че on to. Yeah, докато right. го I think there минаваме, will be ще ви enough дадем нещо, pieces за there което that закрепите. Ще има достатъчно you'll be able to put it together yourself. парченца, които Because ще again, можете да ги you know, say, oh, the направите, reasoning of the protector. закачите Well, заедно, you know, съедините that's заедно. hard, right? I Причината, think a lot of говориме people за защитника, would get up защото and walk away at this много point, like, хора you know, this ще won't go станат anywhere. и ще си отидат сега. Това не, Okay. ще кажат, So, това не, just the никъде final не, thing не on this, обяснява. please, И if сега, you do последното not have наш any нещо е, suspicion, don't touch it, ако okay? There is не, something не here. разбирате Just нищо, не го осъждайте. put it Има. on the shelf is always the Yeah. advice, right? Поставете го на That makes sense. поличката. And the reason why we И do not причината, understand things that защо we are ние не taught by разбираме неща, enlightened beings, които са if I can say that, преподавани от is that просветени същества, my е perception is totally different from моето theirs, and възприятие my е абсолютно logic различно is от not тяхното и моята perfect. логика е And не е it идеална. will take time for me И ще to ми отнеме get много better at време, за logic. да се By да the way, си if you didn't стана go по-добър to в the моята debate class, логика. my Между love, I другото, ако sent you the не link to the дойдохте class, на so класа по дебат,
Because Bill was flying and was not there. Бил го нямаше, той So we did one class летеше and the и ние audience was направихме so един клас и публиката that беше we толкова did готина, че ние basically направихме all the materials for всичкия them to материал, be able to start debating with people. за да започнете да And правите usually we дебат с teach хора. the material that I taught in Обикновено the ние обучаваме този three, материал, който four, аз even дадох, six classes, на and we продължение managed to do it within 3, 4 one или class. 6 класа, а ние можахме да го направим за You един were клас, able защото вие бяхте to готови go да отидете further, and I was отдалече. very happy about it. И аз бях много So щастлива с това. basically, you have the basics of the logic, the basics, Имате sorry, of основа the на debates in one дебата class, and you в can един клас и access it. можете We да posted го the link to упражнявате. the YouTube video Ние everywhere in the имате линка за YouTube groups. видеотата навсякъде So let's в start. групите. Right. Така, нека да започнем. So Причините за let's read first защитника. and then we will Нека да discuss. прочетем сега. It's an interesting one. Okay. How do we know that Lord Buddha is a totally Как correct being? знаем, че Okay, that's Буда е абсолютно totally correct being. правилен? Because he is the То, protector and защото and той this is е Lily, guess what защитник. would do it with a male pronoun here? Because И again, the Buddha is not male or female. They Гешела have. тук казва за Буда, че той не е Okay, той so и не because е, he is the той protector няма and род. that Но, he is the one person in our lives who describes our suffering и perfectly, той е who защитник и той admits that our very описва. lives are suffering. Okay, Той е so защитник в смисъл, че е единственият човек protector. в нашия живот, който описва The Buddha нашите coming at страдания по with this съвършен начин is и that признава, before че you can самият ни solve a живот е problem, страдание. you Това have to казва, че identify what it преди is. да реши проблема, трябва да го опише какъв е той. И може би проблемът, който човекът, който може да опише проблема най-ясно, е този, който може да ви помогне да го решите. Както ние говорихме за болестите вчера, и ти каза, че когато те говорят за мултипричинните болести, където всеки доктор знае, че няма лекуване, това означава, че те наистина не знаят какво се случва. И може би, ако имате доктор, който казва да, това се случва заради онова, и ако правиш това, ще стане по-добре. Значи, може би те знаят за какво говорят. Буда не казва, може би е това, може би е онова, понякога това е, присъства, понякога онова присъства. Понякога тези неща са скрити, но не винаги. Той не го казва това. И може би, защото той описва страданието толкова добре, може би има шанс да бъде доктор. Може би има шанс да бъде защитник. Аз съм много добър с това. Основно ти си стигаш до защитник и разбираш, много е, има страдания, какво е направил, за да ни защити. Но като го погледнеш по-далече, по-дълбоко, той всъщност превежда четирите истини на арията, които... Аз съм много добър с тези неща. Той описва страданието. Той, тя, те, тя, ние, вие, те. И причината защо описват страданието, защото те имат пряко възприятие на страданието. Това е, което говорихме миналия път, че човек, същество, което е всемогъщо, имаше, например, като индийски богове, които никога не страдат. И древните будисти казват, тогава ти доказваш, че твоя бог не е всезнаеш, защото той не знае какво е страдание. И той не знае как да се отървеш от страданието. Това е бил голям аргумент за мене.
Да, аз казах, да, това е истина. И до сега вие сигурно знаете с едно важно нещо, че Буда е всезнаещ. Те са не са все могъщи. И това обяснява как те могат да бъдат същество, което може да вземеш защита. Същество, което може да поискаш помощ от което. Но те не са способни да те излекуват моментално. И начина по който те защитават, те учат. Добре, това беше добре. Как знаеш, че Буда е абсолютно правилен и е защитник? Ние го направихме това, защото те преподават как да спреш страданието. Добре, как знаеме следващото? Как знаеме, че той е защитник? Това е, което Бил спореше с мене тази сутрин. Да бъдем по-точни. Защото Буда учи за страданието, той се опитва да те защити. И после... Как знаем ние, че е защитник? Защото той отишъл в щастието. Как знаем, че той е премахнал всичките си страдания? И аз също трябваше да мисля за това. И аз мисля, че имам отговор. Но нека първо да направим причините. Той е защитник. Защо? Как знаем, че той е защитник? Защото той е отишъл в щастието. Но всъщност това, което означава, той е станал той е премахнал всичките си негативни качества. И това им дава възможност, защо хората страдат и да защитят хората от страданието. И това ми отне много време. И защо е важно да кажем, че той е отишъл в щастието? Това означава, че той е станал enlightened. Защото ти можеш... Защото може да го направиш само ако ти сам си го направил. Между другото, find in internet Jataka tales about past lives of the Това е реклама на книгите от Good Night клуба Jataka Tale. Всеки път, когато той минава през нещо лошо, и това има причина, той учи, търси учители или учения. Той имал страдания и ги е преодолял. Стигнал е до блаженство. Станал е същество, което е в блаженство. И ти можеш да го кажеш лесно. В блаженството, без страдания, абсолютната реалност е пустотата. И няма нищо в пустотата, което е страдание. Знам какво идва после. Тогава, значи, как някой може да бъде описва страданието, те абсолютно ли са без страдания? Той преподава, защото той го е направил сам. И това... Например, най-добрият психотерапевт, който аз знаех, те са били в
в те самите са имали много травма и те после са го преодоляли и станали много добри доктори. Или, например, ти си станал, си минал 3-годишния ретрит на мълчанието, ти можеш да преподаваш това на другите хора, защото ти си го си станал майстор на това. И можеш да кажеш, като отидеш на някое учение, можеш да разбереш дали някой го е, учителя го е направил вече. Например, Геше Майкъл преподава по стотата. Много трудно нещо е да се види дали някой е имал пряко възприятие на пустотата. И виждаш неща, които са интересни. И казваш, а, може би. Казват, че за да повярваш на учителя отнема 12 години. Има нещо важно в това. Може да имаш наистина хубава идея, представа. Но в този момент аз не бих очаквала някой да бъде убеден както аз, но аз съм убеден, че Геше Майкъл е имал пряко виждане на пустотата. И това е голямо, голямо нещо, което означава, че е възможно. И ако е възможно, но също е нещо, което е обсъжда в класовете, защото то се отнася в третата точка, за която ще говориме. Ние говориме за това как стигнеш до точката, където ти можеш да стигнеш до там. Как можеш да имаш знанието, че пустотата е абсолютната реалност и хората, които са имали пряко възприятие на реалността, и вие може да го имате също. И когато го имате, може и вие да излезете от страданието. И не само това, но това е единствения път, по който може да излезете от страданието. Това е много голямо. Нека да го направим отново. Това, което доказваме тук, е, че той и тя са просветено същество, е абсолютно право. Те са защитник. Те са станали много правилен, защото те са защитник. Как са стигнали да са защитник? Те са премахнали лошите качества, всички лоши качества, което означава, че са отишли в блаженството. И как са стигнали до блаженството е следващата част. Защото докато са учили, те са били учители. И учителите тук е просто кодово название за същество, което е осъзнало пустотата. Те са учили, защото единственият начин да стигнеш до пустотата е да учиш, да преподаваш пустотата. И те това, което... Единственият начин да стигнеш до блаженството е да видиш пустотата директно. Подсказката е, че той преподава пустотата. И какво е следствието на това? Ако вие не изучавате пустотата и не я разбираш, не можеш да стигнеш до блаженството и не можеш да премахнеш всички негативности и не можеш да учиш другите същества да
Спрат да That's се when you измъчат, да get имат the four страдания. I have seen emptiness truths. И We took the тогава guy that didn't стигаш до succeed. Yeah, четирите which can be, and you know, in истини trouble на with the 13 арията, tools, които са four and разделени на seven, knowing, 16, knowing the Tibetans. 36. Oh, it's actually Indians. Yeah, okay, yeah, it would be Да, като Indians. знаем тибетците, те ще ги разделят на още и на още, а те всъщност са индийци, които. И Галукпа също имат при желание за числа. И сега тук говорим за човек, който има цема. Той няма да преподава нещо, което не е видял директно. И затова те преподават пустотата като нещо, за което те имат правилно знание. Те само говорят за нещо, което знаят. Нека да го направим по-просто. Добре. Те ни обучават как да излезем от страданията. И те го правят, защото те са излезли от своите собствени страдания. Как са излезли от собствените страдания? Те са имали пряко виждане на пустотата. И как ние знаем, че те имат, са имали пряко виждане на пустотата? Те ни преподават това. Когато излезеш от прякото виждане на пустотата, четирите истини на Ария, да, животът е страдание, има причина на страданието, има път за излизане от това страдание и има край на всичките страдания. С една дума, с едно изречение, аз видях пустотата напряко, можеш да спреш всичките си страдания. Възможно е. И защото преподават пустотата. И аз си мисля честно, това е доста приемливо. Идеята, това е по-лесно за възприятие, отколкото абсолютно отишъл в блаженство. Идеята за пустотата е по-близка за мене лично, отколкото някой, който е отишъл директно в блаженството. По-лесно ми е да си представя някой, който е видял пустотата, отколкото който е абсолютно без страдания. И инструкциите са много ясни. Медитирайте, изучавайте пустотата. Има много описания на хора, които са го направили това. И интересното е, че ако вие мислите за защо точно пустотата, защо пустотата само може да доведе до спирането на всички страдания, има известна книга от Ария Нагарджуна, писмото към царя, дори мисля, че може би има повече от една. Повече от половината от това писмо е как да спреш лошите качества в себе си. Той казва, ако имате желание, ако сте някой, който искате да спрете желанието за други жени, ако вече имате жена или сте монах, мислете си, че тя е само нещо от кожа и кръв. Това не помага. Мислете за нея, че тя е вашата майка. И той ви дава много идеи как да го направите това. Майстър Шантидева пише 8 глави за това как да спреш различните лоши неща в главата си.
Ариана мисли. Гарджина in second part of his letter to И Etienne на and Гарджина във втората Мастершинтиде in част, his two last в chapters писмото към царя и Бодхисатва Мастършинтидева в Аватара. последните две глави на They Бодхисатва say, Аватара, okay, but те actually it doesn't казват work да, unless всъщност, you understand но това emptiness. не So работи, when ако you наистина не understand where разбираш this пустотата. woman comes from, or Ако не when you разбираш understand where тази жена anger откъде comes from, идва, или ти не then разбираш откъде with the when твоя your враг understanding идва, will get deeper, you will твоето be actually able to stop разбиране what ще bothers you стане or по-дълбоко, вие ще можете да both спрете ways, positive това, and което negative, ви right? притеснява, Because this is not how the world works, защото and това не е the как only reason for работи your suffering is you misunderstand света reality и and you act вашето in the wrong way, страдание е само защото hurting не yourself, разбирате как and this работи comes to реалността you. и вие постоянно So this само is си why причинявате страдания. the only way, Затова the единственият only good начин, teaching in this case would be единственото добро teaching of учение emptiness, е учението because на this is the пустотата, ultimate solution защото това for е all the things. край, крайното решение на всички въпроси, It истинското doesn't решение. take too much looking И into не отнема много to да го realize that гледаш, за we're да talking разбереш, about emptiness, да го is изследваш, за да разбереш, че needed that much говоренето на comfort, right? пустотата, I mean, for откъдето whom е дошло should look това знание? comfortable, right? I А reach out, наистина нещата изглеждат реални. Те са but does it реални. exist really? Is Но it just наистина ли truly? And съществуват? that discussion is a very difficult one. I mean, Тази things дискусия е много трудна. My black jacket, but like things look like Нещата изглеждат като they sure look like they exist. It is че те up on their съществуват. own side. It is material, but what does it mean real, right? То Yeah, е yeah. материално, но какво Functions. Yeah, означава I'm not saying that things реално? in this way Те it will be. функционира. It's a functioning thing, but То е does it функциониращо really нещо, exist? но то наистина ли Depends on the съществува? definition of really is, Зависи right? от It does depend on the definition, but if дефиницията you're going to за say наистина ли. really is synonymous with self-existent Ако from its кажеш, че onset, really е there, синоним things на sure do look самосъществуващо like they от exist само that way. себе си, I mean, it нещата sure looks изглеждат, independent, че it sure looks съществуват like от this само себе exists си. independent of my mind. Изглежда, че And so that's съществува a pretty, независимо от моя ум, моето it's a съзнание. pretty hard thing to get to, Много е right? трудно That it нещо да го doesn't exist осъзнаеш, че не independent of съществува my независимо от mind. моя ум. So, Така, and значи, to go from there to the да idea that that's отидем how I'm от going to get rid там of all my suffering, до това that's a pretty идеята как да sophisticated се отърва от insight, right? всички мои страдания, Let's това е go доста even голям more инсайт. sophisticated, because Нека да the отидем next дори reasoning, до oh my нещо God, that took me по-изтънчено. many Следващото years to understand. доказателство How ми do we отне get there? много години. And Как стигнахме до not that I там? do, would not understand it Не, че не before, го разбирах преди, but но there is a subtlety that I missed. има Let's тънкост, read която it. So, изпускам. Нека да го прочетеме. he or she, right? Because females also become Buddhas. And when they do, they are Тя both или той, male and защото female. So this жените is why също we say стават they. Буда, So затова how do казваме we know те. that they are totally correct? Как знаем, че те са абсолютно Because they прави, защото are a protector, те са because they have come to защитник, bliss, защото because те са they стигнали learned teaching, блаженство, they are teaching защото emptiness, and then те учат, the next because, or преподават how do we know пустотата. that they are a И teacher? следващото, как They знаем, че те help са учител, те living beings, помагат all на beings. живите хора, на живите същества. They have great compassion. Те имат So, голямо състрадание, велико състрадание. great compassion makes somebody Голямо, a великото teacher, right? състрадание Because why would прави you teach otherwise? хората да са учители, защото защо иначе ще преподаваш? Maybe out of pride? No, Може би, compassion, защото си right? много горд. And this Не, is състрадание. something that people are probably familiar with Това by е now. хората Compassion вече is the го desire to знаят, take away other че people's suffering. състраданието е желание да вземеш да облегчиш As страданието на opposed другите to хора. love, which is the desire И to
За разлика от Since you have любовта, family, right? което е да видиш Compassion, някой I'm друг да е taking your щастлив. pain away from you. Love, Състраданието I'm е giving you happiness. аз So, взимам here you have two страданието от poles, тебе, а love любовта enjoying е company, аз ти давам constant щастие. love, which is great И compassion. тук Yeah. имаш и двете, което е велика, So, велико състрадание. they feel this compelling reason. Те But I do think the виждат. emphasis is on suffering, right? Ningjie and Jampa, yeah, two things. For well, that's for bodhicitta. Okay, yeah. Just great compassion. All right. I do think the emphasis is on suffering, though, Аз because бил мисля, че samsara is suffering. се казва, And getting че out of samsara ударението е is the goal. на страданието And и then да излезеш after от that, well, сансара е then голямата nirvana цел. follows. И после да Yeah, стигнеш до especially блаженството. because we talk Да, here about защото тук removing the bad говориме за qualities, right? да Yeah. се премахнат But лошите to качества. become Не, omniscient, но да станеш you also всезнаеш, need ти basically two, също right? имаш нужда Wisdom от and двете. method, right? So wisdom is emptiness and method Метод is и bodhicitta, мъдрост. great Бодхичита, compassion or bodhicitta, you need two, великата, you need this великото desire to състрадание remove или the suffering бодхичита, and desire трябва to да искаш make да, them happy. And you know, да it's премахнеш so страданията if и the да ги направиш teacher gives you great щастливи. compassion, Като учител, той има ли велико they say that състрадание? there are Те казват, че arhats, те right? са People who архати, have had the хората, direct които са perception of имали emptiness, reached директно nirvana, виждане на пустотата, and are in a стигнали са state of нирвана, peace. са Don't teach anybody. And they don't teach anybody, в right? състояние на покой и And на that никой не преподават they're нищо. still, И въпреки they това, те still все have пак subtle имат obstacles to omniscience. They're not fully, they're малки not at the end пречки of their за spiritual journey. съзнание. Те не са приключили And напълно своето духовно развитие. somebody who's enlightened, Lord Някой, Buddha, който е when they come back просветен to или teach, Буда, they те come се back връщат to да help us. You know, учат, те се връщат they could have да ни chosen помогнат. Те са to be in a могли да permanent state of изберат nirvana, в but out of постоянно състояние на great compassion, нирвана, they've come но back to help заради us. великото състрадание те And се how do they връщат help към us? They нас. help us? И как Well, ни помагат? the only way they can ultimately Единственият is начин, to teach който us могат emptiness. е да ни Why do they teach us научат emptiness? Well, да because виждаме they had the пустотата и direct как perception of emptiness, и защо and then they got могат out да of ни suffering научат, защото те themselves. самите са го And имали then, това виждане на пустотата и са излезли от страданието. because they got out of suffering И themselves, защото те са then излезли от they were страданието able to сами, teach us те имат that възможност life да ни is учат suffering. нас, че животът So е that was going страдание. through the four Това е, backwards. That was going to the left. минахме That was going, well, that was going четирите backwards in the fourth обратно order. Okay. за But yeah, четирите okay. Again, доказателства. forward order, Добре. or let's go through the forward order. And if you think Нека it's not отново forward, that's fine. да го направим правилния And ред. moreover, in different books, you can И в различните you can книги have it вие ще both имате ways. So и по двата let's начина. do it as Geshe Нека да Michael го with направим Shantaram както Kirti Геше did. Майкъл го направи от So the мастер Buddha Дармакирти is тук. totally correct Буда е to абсолютно begin правилен, because, правилно същество, защото how we know it, because или they както are a знаеме, protector. те They са are a protector because they have защитник, come to bliss, so stopped their те own са стигнали suffering до and can help other блаженството, people спрели do са the same. своето They have страдание come и to учат, bliss преподават because другите they хора are да знаят teaching как да го направят. emptiness, Те and обучават, this is the преподават only way you пустотата. can Това е единствения get to начин, bliss, който можеш да and стигнеш до they are teaching пустотата, emptiness до блаженството и from the те great преподават compassion, and the great блаженството от compassion великото has състрадание two и is of has two kinds, two things. First, want people to be separate това from има suffering, две неща. which Първо, I'll do, хората да са, and second, да you са want отделени от to страданието и help второ, ти искаш да им Кьопто with content. помогнеш. So these are Кьопто. two flavors of great compassion. Това са двете And by the way, this is the sixth step of the неща, bodhicitta, части personal на responsibility, flexum великото bodhidharma.
състрадание и също така на бодичита. И това е както ние, както разбираме, че този човек е абсолютно правилен. И това всичко започва от велико състрадание. Ух! Фух! Сега ще има малко говорене, защото ние трябва да ви кажем, че защо този курс се нарича доказателство за минали и бъдещи животи и как е свързано с... Ние използвахме 56 минути на първия въпрос. Този е най-важният. И ще имаме ли 2 часа клас? Не. The rest of the stuff should be a little easier. Следващите части ще бъдат малко по-лесни, но е много важно. Ние изкарахме един час, говорейки за тези 4 неща, защото те са много важни. И ето причината, защо стигнахме с състраданието, защото Чарвакас, които са дебатори в наш майстър Дармакирти и майстър... Те излизат... Защо говорим за тези древните индийски чарвакас? Защото те са материалисти. Ние сме чарвакас. И Геше Майкъл казва, когато те дебатират в монастир, никой не може да защити позицията на Чарвакъс. И той е бил най-добрия, който да защити Чарвакъс, защото той идва от Америка и разбира какво те имат предвид. Другите монаси не можели да разберат. Майстър Чандракирти е основния, който оспорва от Чарвакъс. И те са казали, може би си спомняте, може би не. Не, не сме го. Това ще бъде още в по-късните класове в този курс. Те са били известни с да казват, че като нормално сегашните наука, което казва, те казват, че вашето съзнание или ума зависи от вашия мозък и умира с вашия мозък и няма живот след смъртта. И затова, да, ние приемаме вашите доказателства, освен едно, ако е възможно да се създаде такава велика състрадание за един живот. Да, ние ще кажем, да, същество такова е абсолютно правилно. Но няма същество, което живее повече от един живот, защото умът умира с тялото. Това е много силна, голяма идея, че и аз започнах класа с това. Какво ще правиш, ако вашия ум продължава след като вашето тяло умре? Какво правите? И тогава е много критично, много е важно в един живот. Ако не можеш да имаш пряко виждане на пустотата и само четеш книги, ще го научиш ли идеално в един живот? И дори будистите казват, че ако само вървиш по пътя на бодисатва и само да изчистваш ума си с добри дела, това ще ви трябва невероятно дълго време да го направите. Три иона време. Много, много, много години и трябва да го направиш три пъти. Три безкрайни иона години. Не прави никакъв смисъл. Идеята става тогава, че
Ако Though има безкрайно време, през което умът ви ще продължава, не знаеш колко време вече си създавал вашето състрадание в предишни животи. Може би някой излезе от страдание, ако има безкрайно количество животи. Може би. Това отваря врата по-широко на възможностите. И аз мога да ви кажа, наистина, ако сте около медитатори, ти ще видиш примери за хора, които са умът не е продукт на съзнанието, продукт на ума. И това е голяма разлика. И дори не е близко. Ние може би не сме далече от времето, когато всички ще знаят, че умът не прави съзнанието. И какви са трите? Втория въпрос. Да, отиваме на втория етаж. Ние стигнахме. Стигнахме до великото състрадание и затова ще обсъждаме минали и бъдещи животи тук, защото казваме, Чарвака казва, добре, ние ще приемем вашия човек, който е абсолютно правилен, ако докажете за нас, че има бъдещи и минали животи. И ако не можете, тогава няма такъв човек, няма съзнание, няма Будда и няма нирвана. И ако го докажем, значи, ако само докажем, че може да има минали и бъдещи животи, автоматично доказваме и всичко останали. И аз няма да кажа, че автоматично, но ще кажа, че отварям врата за възможностите. Добре. Може би. Ние решихме, че ще спориме пред вас, за да ви покажем да бъдете по-флексибъл с вашия ум, защото това са две различни позиции, които съществуват във всеки един от нас вътрешно. И е важно за хората, които преподавате, не очаквайте, че хората ще го приемат само защото го казвате, защото всички имаме съмнения в миналото, докато нямаме пряко виждане на пустотата. Вие може да стигнеме интелектуално виждане на нещата, че изпуснах го това. Но ще имате съмнения в тези неща. Голямата будистите обаче не казват, вие трябва да ни вярвате, защото ние го казваме. Казват, проверете го сами. Това е най-силната страна на будизма, защото казват на хората, вие трябва да използвате вашия ум и да стигнете до заключенията сами или вашия мозък. И така, това беше правилния ред. Then the question is why this called resonance for the forward order. Why are this called the resonance for the forward order? And this is because each previous statement is. И защо се наричат аргументите по правилен ред? Защото всяко предходно твърдение се доказва чрез следващото последователно по ред. Each
Previous statement is proven by succeeding Трябва statement. да видите, че всяко от тези да се доказва от всяко предишно. И те всички са свързани едно с друго. И тук, като ги правите домашните, да правите медитациите, да го обсъждате с някой друг, е много важно. Ако само го чуете сега в класа, имате някакви семена, но ако наистина искате да ги съдържите, трябва да го размислите сами за себе си. Трябва да направите домашните медитациите и се надяваме да го дискутирате с някой. Те ще получат задания от, по дебати, защото първия клас ние помолихме групите да дебатират за нормалните неща, глупави, като масата е постоянна, защото е тежка. Или небето е синьо, защото е жълто. А във втория клас на дебати вие ще получите хубав, готин дебат, нещо, което е за качествата на Цема Кебо, минали бъдещи животи, така че оставайте с нас, ние идваме до интересните части и се надяваме, че ние ще го научиме по-добре, като отидеме в Индия и учиме с великите майстори там. Ще бъде интересно. Аз ще кажа честно, не ми харесваше дебатите в Diamond Mountain, защото бяха агресивни хората. И аз не се интересувах в това. Аз искам да науча нещата, а не да се състезавам с някой. I will probably I should say what I was thinking. I was thinking that аз си мислих, как аз научих за Бил за първи път в Diamond Cutter. В руското издание имаше история за един пилот, който говореше за своя успех и като намалявал нивото на напрежение в пилотската кабина. Не знам дали знаете, че това е много. И напоследък особено е много напрегнато за пилотите. Последно време, когато има компютри, е станало по-спокойно. А преди има филм, и предишните пилоти са били като военни. Военни пилоти. Имаше един филм, който е бил, когато хората, които са били пилоти, са били всичките военни и са били много агресивни, рискови. И... Но когато ти започна да летиш, вече беше към края на тази фаза, но все пак хората се разбиваха. Но това е интересно, защо хората идват тук да чуят твоята история. Да, това е интересно. Добре, ако искате да чуете, аз станах по-спокоен в моя живот. Авиацията стана по спокойна и сега е дори можеш да релаксираш, да си играеш игрички. Много е безопасно.
Не е много. The next question is oh, Следващия not въпрос the е. screen, I'm sorry. Не показвам екрана, So happy I съжалявам. learned how to make it. Аз съм толкова щастлива, че се научих как да го правя. The slides. И сега се Okay. получи с So този the next one. слайд. The Следващия last въпрос. four reasonings of the third Последните order четири involves great аргумента compassion. от пряк What ред is the включва difference великото between great compassion, състрадание. Каква е positive разликата compassion, между and велико just състрадание, compassion? Yeah, so we'll всъщеност, talk велико about състрадание и the idea of обикновено compassion. състрадание. And this one's Свещено. fairly easy for people, right? You read about something tragic in the Това е news and you're like, лесно oh за boy, хората. Ако прочетете I нещо wish that hadn't трагично в happened. новините, I казваш, wish those о, people weren't аз suffering. That's horrible. бих искала So, хората да не okay. страдат. Ужасно е това. Good. How Добре. weak. You haven't done much. Това е първото. Great compassion's next. What's the difference between Великото compassion and great състрадание. compassion? Каква е разликата между велико състрадание и свещено велико You got състрадание? it. Great compassion is Велико you състрадание е saying желанието not only всички други да се I want освободят от not only do всички I want people to get страдания, out of suffering, не само, че but искам I'm хората going to да do не it. страдат, I'm going но to take и full аз също ще responsibility. поема I'm going to get up and I'm going отговорност. to be the Аз one who's ще going to положа take care усилия of other и people's suffering. ще се I'm погрижа Doctors Without Borders. I'm going to за get on an всичките airplane. хора, като I'm going доктори to без fly граници. to Аз a ще war се кача zone на and I'm самолет и going ще to отида, take care of people. където има война и ще помагам на I хората. admire that group, Doctors Without Borders. They weren't interested in the politics of the situation. Не се They интересуваме were от going to, they were политиката. doctors who had the ability to get on an Те са airplane, събрали fly доктори, to cool които се areas качат and take care на of people. самолет I и actually просто да dreamed to отидат. join this group when Аз I was at the всъщност university. Yeah, like много they исках would да take they would отида take jets. в тази I think група, at one когато point бях I в thought about, you know, университета. maybe I could volunteer to fly for them. Аз също понякога си мислих, може би ще отида да пилотирам в техния самолет. Те взимат голям самолет и закарват доктори в място, където нямат медицинско обслужване. Аз в Украина не можех да се присъединя към тях, но мой приятел, който е бил в Америка, той се присъедини и почти не умря в някаква страна в Южна Африка от тиф. Да, ние трябваше да ни дадат ваксини от тиф, което отидохме в Африка. И аз не се присъединих, защото осъзнах, че медицината не помага много. Това е интересното нещо. Дали великото състрадание е достатъчно, което можеш да направиш? Аз ще сложа табелка на вратата и всеки човек, който дойде, ще го нахраня. Това велико ли е? Хубаво ли е? Да, хубаво е. Но колко хора могат да нахраня? А какво е свещено велико състрадание? Това е състраданието на просветено същество, което наистина помага на всички живи същества. Предишните са много важни, защото все още посаждаш семена, но крайното нещо, което помага, е това качество на просветено същество, което всъщност помага на всички живи същества. И важното е автоматично. Той не трябва да мисли на кого да помогна, а просто бум и помага. Бум и помага. И ние питаме не защо никой не ми помага, не защото те не помагат, а защото ние нямаме семена. И това е друго реклама на книгите, които Гешела. Къде са нашите книги? You took the latest one probably. Well, no, but nothing. These are. We got to get them all. Our precious, right? Ние трябва да ги these съберем are всичките precious. наши. Like, this is the latest one. Това е най-последното. Nothing in the
това е най-последната. Аз превеждах за тази книга. Сутрите на Будата на медицина, златния ключ. Това е за... Аз втори път я чета и не я разбирам. Това е от школата само. Аз имам привилегията да бъда объркан два пъти сега. Светлината. Това е за Хард Сутра от Чони Лапа. И ние това го сме го превели на руски. Може да го купите в... Аз малко се притеснявам да го чета, защото това са исторически първи издания. Мисля, че те ще бъдат исторически книги. Всички видове карма. Това наскоро го преведохме на украински. Има и руски превод. И това е Светлина на пътя на свободата. Най-доброто коментари на Даймонд Катър сутра. И също е преведено на руски. Преводите са направени от Ария, само от Геше Майкъл. И бележките под линия там са невероятни. Аз съм толкова... нещо не е както по начина, по който изглежда. Гешела използва аналогията по луната да свети във вода. Луната ще свети без усилие, ще отразява във всяка капка вода, но ние виждаме в отражението на луната самата луна и се объркваме. Добре. И книгите са красиви. Те са наистина много красиво напечатани. Качеството. Предишните книги не бяха добре, изглеждаха добре. Книгите са... Тези са много красиви. Нека да видим кои четири аргумента се отнасят до съвършената мисъл и кои от съвършеното действие. Аргументът за великото състрадание се отнася до съвършената мисъл, което е друго име за велико състрадание, да помогне на другите хора. Аргументът за учителя се отнася до съвършеното действие, което е друго име за възприемането на пустотата, на което учи основно учителя. Това са много ясни, няма да ги обсъждам. Ако погледнете тук, ще видите пътя на бодисатва. Перфектно действие, перфектно мислене. И следващото е, кой от четирите аргумента се отнася до върха на постигането на собствените цели? И кой до върха на постигането на целите на другите? Да постигнете собствени цели и да постигнеш целите на другите.
Аргументът за постигнали блаженство или премахването на всички негативни качества и осъзнаването на всички неща се отнася до върха на постигането на собствените цели. Това Гешимай Глупович не превежда така. Това не минава, не можеш да го разбере, Келнер. Има по-прости думи, които са по-полезни за хората. Но много лесна идея. Аз постигам просветение, аз съм в блаженство. Това е моята цел. И после да защитеш другите хора, да ги доведеш до просветление, това е да работиш за другите хора. Мое просветление е твое просветление. И начинът да доведеш другите хора до просветление е да го направиш себе си. Защото като го направите сам себе си, ще бъдете учител, защитник и всичко останало. И станете просветен, ще сте всезнаещ и ще можете да светите като луната в безкрайно много локвички. Аз много исках да го правя това. Аз си мечтаях за това като дете. Той се шегува, защото аз знам със сигурност първият път, когато той срещна Геше Майкъл. Геше Майкъл казал на хората, защото е било тих ретрит. Аз съм го казал тази история. Добре, добре. Може би те ще се забравили. Ще им припомня. Тя ми пише моята биография за мене. Геше Майкъл как казваше, каквото искате да получите тук по средата на пустинята, аз няма да го преподавам. Защото аз преподавам само едно нещо. Как да помагате на другите? Аз бях малко разочарован, защото аз исках да отида на небето. Аз не исках да помагам на другите. Аз можех да остана вкъщи и да стана келнер. Грешни идеи за това как да стигнеш на небето. И накрая на класа ние стигаме до обратно на причините. Обсъдихме качествата на просветено същество. Той или тя прави всичките пет неща. Те са винаги прави защитници, са в блаженство, преподават и имат велико състрадание. Ако някой ви каже утре, че този те са станали просветени вчера, може да знаете какво да ги питат. Трябва да ги, дали имат тези пет. И причината ви казах, че чарвака са били почти убедени, но имаше едно малко нещо, което ние се съмняваме. Да, добре. Ако имате много време, можете наистина да създадете вашето състрадание. Може би. Но в един живот имаш ум и вашето съзнание идва от вашия ум и той умира, мозъка ви умира и не можете да го имате. Затова пийте и се веселете, защото утре ще умрем. Безнадежно е. Но ако имаш ACI 4 и можеш да докажеш минали и бъдещи животи, ще се повтаря. Отидете да се сред медитатори и ще видите различни неща, които ще ви покажат абсолютно ясно, че те са получили някакъв контрол над техния ум, който е. Не бързе. Първо ние трябва да кажем какви са причините.
научните работници, те казват, изглежда много вярно аргументите за защита или работата на защитата на всички живи същества се отнасят до върха на постигането на целите на другите. А не, назовете три причини, поради които червеките вярват, че умът умира, когато умира тялото. Те казват, покажете ми мислите, които излизат от мъртво тяло. Аз си мисля, че когато прочетох тези три причини, и аз си казах, какъв е проблемът с тези вярвания. И аз сега си мисля, че о, колко глупаво беше. Нека да ги прочетем. Умът е качество на тяло, както способността на алкохола да направи човека е неговото качество. Качество е тук. То е в това нещо. И то е заради това нещо. Заради алкохола човек става пиян. То е част от него. То е в ума. Body possesses the mind. Тялото. Ума е качество на тялото. Но то е в него. Част от него. Качество, характеристика на него. По същия начин, както алкохола от само себе си има качеството да прави хората пияни. Това е което той прави. Ние може да кажем е характеристика. Това е характеристика. Това е характеристиката на алкохола да правят хората пияни. Той е в него. Второто. Умът е качество на тялото, както способността... Не, умът на... по своята същност зависи от тялото, както тапетите зависят от стената, на, вся... на която висят. Не казват, че стената е същата, както тапета, но зависи от него. Второто е зависи от него. Няма стена, няма тапет. Няма, не може да съществува без нея. В него или зависи от него. They could be done with one reason, right? They gave you three. Well, but they're each те one могат of да different. Престанат с една причина, а те дават три. Полезно е да си мислиш за това, защото много от нас хората не мислят за това. Те казват, а, значи е продукт на това. Но защо е продукт на това? И как може да бъде продукт на това? И отново, това е нещо в академичните среди се нарича великия проблем. Хората не знаят какво да направят с това. Те не знаят какво да направят със съзнанието. Те основно казват, че е случайност. Или всякакви други обяснения, без да стигат до идеята, че умът е отделно от... Първо, зависи от него, качество е. Второто е, зависи от него. Третото е, умът е резултат от тялото, както светлина е резултат на лампата. Първо е тялото, после е умът. Запали огън и излиза светлината. Той е в него. Резултат от него е в него. Качество зависи от него или е резултат от него.
And we will leave them with it to suffer. И ние сега with ще ги оставим с това да се помъчат. И се надяваме, че няма да останете без него. Значи, това е позицията на научните работници и те могат да ви промият мозъците. Вярвайте ми, в медицинския университет аз ни отне много време, че нещо е грешно в това. Този въпрос, без да съм, ако не бях учила логика, нямаше да разбера какво е грешно в това. Този въпрос. А сега вече знам. Много е трудно на хората да видят техните културни грешки. Нещо, което искам да направя обратно, е да много кратко ние казахме, че има Люк Джунгчу, правилен ред и Люк Док и обратен ред. И единия е как ставаш Буда, и другия е да докаже къде Буда идва, откъде Буда идва. Нека да го направим обратно. Той има велико състрадание. Той е преподавал пустота, отишъл на блаженство и станал закрилник. Защо е той абсолютно правилен. Това е обратния ред. Правилния ред. Той е абсолютно правилен, защото е защитник, защото е отишъл в блаженство, защото преподава идеите на пустотата и той преподава, защото има велико състрадание. Добре. Това е. Основно, да. Това беше класа. Аз наистина съжалявам, че ще уча без тебе утре, защото това е твоя любим. Да. Нирленкико е. It's one of the more powerful concepts in all of DCI, I really think. Най-великата идея в цялото DCI. Не съм научил тибетските, но Нилненко се го помня, защото е велика идея. Really brilliant course composition, because this is, you know, like, is your mind going to continue on after the body? Ще продължи ли вашия ум след тялото? Да, значи някой е бил просветен и някой, ако е бил просветен, може би той ще ви помогне да станете и вие просветен. И това беше целият курс. Много прости изречения целият клас, но следващия е малко по... Okay, so if the mind is not one of the charvaka, ако умът не е, ако ние докажем, че умът не е качество на тялото или зависи от тялото или резултат на тялото, то тогава какво е? Откъде идва? И това ще бъде в следващия клас. Това ще бъде следващата стъпка за това. Това е много. След 5 години ще забравите какво са мислили чарвака. Hopefully you'll hold on to the next class for
След това ми, че ще останете Yeah, за следващия клас. okay. So two things. We should dedicate the class. Нека да посветиме класа. The class, same time tomorrow. Ще направим класа в същия клас will, час днеска, като днеска, we will утре. Take a break, because then И ние ще вземем be, почивка, защото ще има ретрит на Будда на медицината, започвайки следващата събота. Моля, елате на ретрита онлайн. Знаем, че няма места в офлайн. Аз ще бъда в Diamond Mint. Аз ще преподавам класа в неделя с Venerable Гелце, Достопочтената Гелце. Ако нямате линкове, аз ще ви... Ако сте благодарни на нас, моля, подпишете се на 30-30-30 програмата. Аз знам, че Лена трябва да гледа, търси линковете, но може да ги пуснете в чатовете. И следващия урок в неделя е много мощен и може би ще го повторим, когато ти се превърнеш отново. И клас 8, 9 и 10 ще бъде... Ще го направим в Индия, защото ние нямаме време преди да се върнем. Трябва да видим и в Индия ще бъде полунощ. Сигурно ще трябва да променим времето. Ще бъде утрените за Европа или посредата на деня. Затворете си очи. Последно нещо. Ако нямате пари, изпратете един долар. По-добре, 5 долара. Защото ако изпратите един долар, ще трябва да плащат за транзакциите. И ако имате пари, дайте. Може да изгубите кармата да бъдете привлечен към това. И ако помогнете на другите хора да го получат, това ще ви помогне вие да го задържите за себе си. Главите ни са над водата. Благодаря на доброволците, преводачите. Вие сте невероятни. Моля, останете с нас, защото ние на нас ни трябва да разпространиме това знание. И на нас ни трябва повече доброволци. И ние ще дадем формата, които хората, които помагат, са невероятни. Питайте защо аз съм тук и защо бил е все още тук, защото ние сме непрекъснато доброволство. Той помага да, с пари през цялото време. Lots of things. Give what you can. Get the karma. Дайте колкото можете. Вземете тази карма. It takes a lot to run ACI. I mean, they reach hundreds of thousands of people. And отнема много, за да without effort. And so it doesn't take a lot of money. Да имаш ACI. And you know, we're never не, не отнема много пари. И те никога няма да ви искат пари, за да присъствате на курсовете. Но направете каквото можете. Помогнете им. Затворете очи. Especially translators, you did such a great job today. 1 hour 40 minutes. И преводачите, направихте хубава работа. No, we will be
We will be trying We'll try and make it shorter. to make it shorter. Ние ще Yeah. опитаме да го направим по-късно следващия път. You have planted great seeds И вие and you are посетихте велики saying that семена. you will use this knowledge in your Помислете life да използвате това as much знание as в you can, своя you живот, know, колкото може maybe even повече. more than you can, Повече, дори повече, to отколкото help можете, yourself за да and to помогнете на help себе other си human beings. And и if на this други живи teachings are същества. correct, И ако there тези was a учения са Potemkin king правилни, who ако pronounced има, these teachings, they must be correct. Then there will be a те day трябва да when са верни. you will И reach тогава nirvana, вие ще reach постигнете total нирвана, state of out of all suffering and постигнете absolute състояние на omniscience. You'll без have your holy grail мъчение redemption and и ще then you'll be имате able to really help велико everybody. състрадание и ще помогнете на всички живи същества. Go back to your breathing, open your Дигнете eyes, се think обратно, about it, отворете and see you очи. tomorrow. Благодаря ви Do your много и homeworks. ще се видим утре. Направете си Don't let your домашните. brain retain it. Запомнете Come back. всичко, за да може да го да остане в Feel ума that. ви и се връщайте обратно. Благодаря ви.